малко да се отрепаш, Криси, брат. Хора, той си изпусна някакъв късмет, изкара. Щеше да падне, брат. Криси, какво правиш, бе? Рели си? Гледайте му новия каскет. Ето, това е дропа за мотори. Браве! Зелен го. Подобрихме моя мотор. Фенер. И стоп. И съм измил каскета, сложил съм му стикери и тези яки очила. Абонирайте се и дайте лайк на видеото за още.